İşte çıkamayız. Осталось. Здравейте, момчета. Здрасти. Какво правиш такова? Чакай, не барай, какво искаш? Една патка да взема. Имаш ли пари да платиш? Ако нямаш, те няма да стигна. Да притигнем да видим на него. Не. Ще ми пееш една песен сега и ще ти дам една патка и за ядене. Това път е готово. Чакай. Тук е огън да играеш. Стига с този бронз, стига! Тук не са... Браво. Искам много хубава песен. Обаче чалка да искам да ми играеш. Айде, една патка. Чакай, ти за една патка. Тя ще пусне се една чалга. Айде, пусни. Каква песен искаш? Това ще ми дадеш ли? Чакай! Какво искаш? Пиле! Чакай! Не така! Ти дам! Иди крокодил! Крокодил! Първо трябва да играеш. После. Ако не може да играеш, няма да има нищо. Аз съм Жоро Бекама. Пейде! Айде, смени да се лапа да ти дава. Сега. Чакай! Много малко си играл. Играя. Това искаш ли? Играя. Жоро Бекама! Айде вземи патката вече. Сега бати играй. Дай го. Ти само патка ли ще идеш, бе? За хляб ти не си играл. Аз ще платя. Няма, ще играеш. Не. Ще играеш. Ако не, няма да вземеш нищо. Добре, Ще играеш. И си махайте. Всичка джа. Пуста гвардия.
Za mene? Evo ja ti da ćemo za mene.